Здравейте, приятели, аз съм Алек, нещо дропвам ето това там долу. Може да не ми се получи, но ще видим. Да, и този клип го снимаме за 150 да, път. Да, ту въобще не мога да включи камерата, мога да изключи камти. 100 пъти го правихме, надявам се този път да не се обърка. И добре... Ако го гледате, значи е добре. После. Да. Здравейте отново. Ако гледате този клип, значи сме го качили. Качествено. Първият път не ми се получи. Да. Ужас. Там на един камък щях да се пробия. И добре, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, сложете лайк. Тинтири-минтири. Както искам да ви кажа, миналия епизод си снимах клип на таблета ми, как че от тук нататък вече започвам да играя на Counter-Strike 1.6. И това беше всичко от мен и чао!